Здравейте, всички Xbox, аз съм OnePower и днес, както виждате, 17.01.2012, ето ще големе да го видите, да. И днес е време за апдейт, както казах, на 10 клипа. То ще е 21. Ето вече 20 и правя апдейт, разбира се, докато снимам. Първо, значи тези оформлението тук не си го пипам, в смисъл с цветовете, така си го оставам. Първо да махнем шибаншкия тъп, шибан банер и да сложим новия професионален банер. Така. Come on. Оф, напоследък този бокс много бави с тия промени. Така. Аватар. Не знам дали се е сложил другото. Ето го е аватара. Ето го и Channel Update. В новия апдейт включва два покемона от Покемон. Пикачу, това не го знам. И главният Чомакинг, но забрах името. Май се казва щита. Оформлението, както винаги си го оставам, няма го подменям. Ето го и супер апдейта. Значи, тук съм написал, че понеже снимах клип на Plants vs Zombies, но той е 30 минути и нали от Фрапса ми го разделил на части, аз ще го качам на части, това е 5 клипа напред и това беше на смисъл си продължавам нали с епизодите, защото те са 5 сезона и да ви хареса апдейта. Това беше всичко, до следващия път.